Планетата Венера, планетата на хармонията, красотата и любовта във висшата им форма, ще бъде в знака Риби между 4 януари и 5 февруари 2025 година. Знака Риби планетата Венера ще ни дари снежност, мекота, дълбочина в чувствата и много романтика. Любовта в Риби се изразява и меланхолично, носталгично, с много спомени и желание за създаване на нови и запомнящи се преживявания. Често в този знак се изпада в розова мъгла или слагаме розовите очила и се потапяме в свой желан личен свят и представи. Въображението е силно и мисълта може да начертае нереални, невъобразими светове и случки. Пълна отдаденост се получава доста често, сливане с желания обект или представа. Това е и знака на мистичното, окултното, скритото, завуалираното, тайните и магията, чудесата, притворството. Венера в Риби може да ни тласне към прекалена загриженост, зависимост и липса на самостоятелност. Може и да ни помогне да бъдем по-чувствителни и любвеобилни. Чудесен период да се върне в миналото и да преразгледаме някои свои преживявания от позиция на времето и опита. Можем да подновим цели или намерения, дейности, да променим някои свои вредни или вече ненужни привички, да дадем освежаващи идеи относно бъдещето. Рибите са преходен и двойствен знак. Те могат да ни задържат в миналото и да ни пренесат в бъдещето. Добро време за преразглеждане на ситуации, връзки, случки, желания и чувства, особено докато и планетата Марс е ретроградна, в обратно движение. По отношение на здравето са възможни проблеми, свързани с кръвоносна система, лимфна система, на панкреас, черен дроб и тънки черва. Психическата устойчивост в този знак не е особено голяма, но добрите мисли и повече самоувереност веднага дават положителни резултати. Т.е. имаме много бързо взаимодействие и резултат. Удачни са гимнастика, плуване, разходки, ароматерапия, светотерапия, терапия с кристали, хомеопатия и разходки сред природата най-вече. Цветовете с жълто-зелен, индигов, розово-червен и прозрачен могат да ни помогнат да бъдем балансирани, да бъдем по-спокойни и също така да сме по-наясно. Това са цветове, които изясняват. Аромати, подходящи масла и въобще аромат на дафинов лист, ветивер и теменушка. Подобряват дихателната и нервната система, успокояват психически и внасят емоционална бодрост. Кристали и камъни за периода. Това са изумруд, смарагд, косите на Венера, бял опал, черен турмалин. Те пък помагат за съсредоточаване, подсилват интуицията, подпомагат цялостното благосъстояние на човека. Черният турмалин има и защитно предпазващо действие. Аз съм Даниела Ангелова, астропсихолог.